Заснели сме нещо, което ще разберете след съвсем малко. Ако искате, ще оставим възможност да помисли определен човек дали трябва да каже нещо на останалите или няма какво да казва. Ако той сметне, че не иска да го казва, ще трябва аз да ви разкрия за какво става въпрос. И съответно наказанието ще бъде за цялата група или само за определения човек. Така че ние също сме леко в такава ситуация, че това променя дневната ни настройка за днешния ден. Битката на застрашените. Двамата участници трябва да преминат през горската Палмсбет арена, като обръщат големи гуми по трасе между дърветата. Важно условие е, че ако бъде скъсана лентата, то те получават наказание от 1 минута към времето. Когато достигнат до финалната част на трасето, те заедно започват да редят кула от купчета върху платформа, която балансират с въжета за всеки от тях. Дължината на въжетата е около 6-7 метра до варела, на който са оставени купчетата. Същите трябва да бъдат слагани на платформата по последователност от 1 до 4, едно върху друго. На трасето има и препятствия от дънер. Когато кулата от купчетата е наредена и двамата са докоснали с едната си ръка варела, времето им спира. Дойде време за битката за спасение. 4-те двойки, както вече разбрахте, ще трябва да се преборят за оставане в групата. Теглихме чоп и първата двойка, която ще мине играта с Спас и Анна. Играта е многокомпонентна и включва няколко елемента. Първо ще трябва да се придвижат с гумите, обръщайки ги по определено трасе, като ще трябва да внимават и с лентите. А ако скъсат лента, ще имат едноминутно наказание към общото време. След това идва елемента с баланса и купчетата. Тук ще трябва да покажете, че наистина сте отбор. Пожелавам ви успех, стискам ви палци, дайте всичко от себе си, дано и късмета бъде на ваша страна. Купчетата трябва да ги редите в последователност. От 1 най-долу, 2, 3 и 4. Когато се върнете до варела, аз ще спра времето ви и ще имате своя резултат. Всичко ясно ли е? Да. Добре. Този път няма да имате възможност да знаете времето си, само зрителите ще го знаят. Готови ли сте? 3, 2, 1, старт! Тръгнаха. Чакай. Малко се ударят. Анна тръгва първа. Спас е зад нея. Анна се справя страхотно. Трябва да преминеш флага с гумата. Готова си? Спас трябва да премине червения маркер и флага. Готов си? Започвате първото купче, го слагате. И тръгвате назад. Спокойно. Купчето трябва да има допир с небоединствената част на платформата. Взимам. Давай сега, леко. Първото купче е лесно, натам ще става все по-трудно. Дигни малко. Те трябва да направят страхотен баланс помежду си. Сложиха 2. Това е криво, бе.
Тръгват за трето. Ако кулата им падне, се Не връщат, трябва да има такова. подреждат я до там, докъдето са стигнали. Съответно, ако сега падне, ще отидат да сложат двете купчета и ще започнат да се придвижват отзад. Не започват от начало. Взимам. Взимай. Придържай. Държа. Стой. Дай го на мен, ако си. Леко. Но ако сега им падне кулата, те ще трябва да върнат Добре. третото купче Изпъвай на хубаво варела ръката. и ще трябва Това ще така да изпъвай. започнат с него от варела от начало. Много е важно да го поставят. Едно върху друго или леко в страни. Едно върху друго. Ако искаш настрани. Номер 3 трябва да сложат към нас, към мен. Точно така. Добре. Окей. Чисто. Връщаме. Изпъни. Виж, малко ти е накриво. Не мога да дърпам го с всичка сила, просто седи накриво. Имат и препятствия от Леко Голям. въжи само най-тежко. Връщай. дънер. Окей сме. Добре. Само да не се клати е така. Добре. Спокойно взимам. Взимам спокойно. Чакай аз да дойда. Точно мога да така. взема? Да, взимаш и тръгвате обратно заедно. Точно така. Единият участник не може да изчаква на едно място и да се движи само Дърпай само максимум. Да. от другия. Супер си, Дърпам. браво. Оп, Леко. критична ситуация. Ако Само да падне, стигна, ще го Да. наместиш. Да. Оп. Дръж. Давай. Дръж. Държа. трябва да се върне Браво, до... супер си. Намести тройка. Да, чакай. Сега трябва само да се върнат до варела и аз ще им спра времето в момента, сега. в който и двамата Спокойно. са отзад. Да го пипнем. Спокойно. Трябва да докоснете, но не мислете още за това. Варела с едната си ръка Давай, смели крачки. Чакай. и двамата трябва да имат Тук съм. контакт с варела. Давай. Още малко. Спокойно. Можеш да пипнеш барел. За теб е барел. Пипни. Край! Ние сме страшни, бе. Страхотно. Дай да прегърна. Направо сме. Сега ще дам само на Супер. камерата близък гледам. на Браво, времето. дай Топ сме, бе, човек. Направо уникални. Не мръдна. Добре. Може Доволни ли сте към от коя себе си? камера мога да се обърна? Към която искаш. Ето Така. към... Тази игра беше за моите братия, така че обичам ви и следете до края, до финала сме тук. Няма да мръднем. Страхотно. Браво. Страхотно. Браво. Бяхте страхотни. Аз настръхнах, Много съм защото сте много позитивна двойка. Дано това ви е достатъчно. Пожелавам ви успех. По-късно ще разберем дали това е достатъчно. Отивайте Благодаря. към другата група и чакаме двойка номер 2. Аз мисля, че се представихме. На гумите нямах опасение, че няма да се справим, но на синхронизацията на въжетата така малко се притеснях, защото с него все пак не се познаваме лично и не знаем кой как действа, кой как мисли. Но пък тази игра, според мен, от тук за нататък много ще ни сплоти, защото вече си имаме един на друг доверие, нали, с тези въжета, с този терен. Така че аз мисля, че ще бъдем първи. Комуникацията им беше на ниво. Това е едно от най-важните неща в тази игра, според мен, особено при купчетата. И според мен се справихме супер. Естествено, че се остава, просто ни е притеснено от тази игра. Не трябваше да се стига до тук, просто затова ни е яд. Очакванията ни бяха различни. При мен вече са Геви и Анди. Те са готови за битката си за спасение също. Имате ли въпроси по играта? Екшън! Аз, ако трябва, ще ви коригирам. Слушайте ме и мен. Но всичко е във вашите ръце.
Готов съм да ви дам старт след 3, 2, 1, старт! Анди е готов. Давай, можеш. Точно така. Геви също е готова, може да започват. Погледа хубаво. Гледай да се настъпиш въжето. Дай, тук може по-бързо. Много бързо темпо. Трябва да Две. имате контакт. Сега бавно. На тебе. Говорене, точно така. Внимавай. Изпълнато. Внимавай. се хлъзга. Давай. Супер сме. Дишай. Стой, гледай там. Давай. Дишаме. Внимавай. Супер си. Анди, внимавай, когато си... Супер сме, спокойно. Дишай. Скачаме. Леко. Виж отзад да не падне. Стой! Лови. Аз съм супер. Намести го само Да, да да, изравним. ще го На 3. Ако им беше паднало, щяха да се върнат от варела. Сега искам да съм много прецизни. Аз съм. Супер си. Държим изпълнато. Крак, супер. Леко. Гледай там. Просто го настъпвам. Чакай. Се забави. Дръж, Добре. супер сме. Ти там как си? Стой. Още малко тя трябва да мине назад. Трябва да сте заедно. Така? Добре. Идеални сме. Дай пак. Ба. Супер си. Внимавай. Там задържа. Сега въздух в момента. Внимавай. На 4. Намести маничко. Супер. Моля те. Малко като наклонната кула в пиза, моля те. Абе, Идеални сме, спокойно. баш пиза в момента. Трябва да Чакай, Гледай изчакай. там, се там долу. върнат и да хванат с ръка. Изчакай ме, Анди. едната си ръка Чакам. варела. Идеални сме. Не, да сигурно. Трябва да пипнете варела и да задържите с ръката, Дръж. за да спра време. Изпълнато въже, моля те. Дръж, не остана дръж. Сега да не падне. Къде то варел бе? Стой още малко. Истинка, да гледай там. Постоянно гледаш там. Аре бе, докато ми е голямо, трябваше да съм го усетила вече. Държиме ли? Да. Дръж с ръка. Край. Браво, бе. Това е машинка. Ето това трябва. Добре. Показваме времето. Можеха малко по... Абе, малко по-бързичко, а? Дай го взех. Елате при мен. Как сте? Доволни ли сте? Аз лично да. Хубаво е, че не падна нито един път Да. кулата. Това е най-важното. Мисля, че хубаво темпо хванахме. Отначало стратегически отихме направо там. Дигнахме у. На гумите не мисля, че се забавихме. Тук смятам, че всички се справят добре. Тук е възловия момент. Надявам се, че се справихме добре. Аз мисля, че... Смятате ли, че можеше да бъдете по-добри тук? Съвсем една идея. Около 30 секунди мислех, че можеше да свалим времето, ама трябваше да сме по-бързи, а това се рискува да падне самата Имахте кула. един критичен момент на трите. Аз виждах кулата, която вече най-горният ти куп беше наполовина назад излязъл и много малко му трябваше да хлупне. Тогава щяхме да ви върнем от варела и може би ще това да ви разконцентрира в играта. за сега Спасихте го. смятам, че сме добре. Да, точно там освободяхме ситуацията. Хубаво е, че гледахме, бяхме концентрирани и мисля, че Ти сме доволна ли си? Ти никога не си Никога доволна не от съм себе си. доволна. Докато не ми кажеш утре сутрин, че оставам, някак аз съм доволна. Добре, пожелавам ви успех. Вие така или иначе бяхте на косъм да се спасите, да видим дали това сега вече ще затвърдите или ще отпаднете. След малко ще се видим и със следващата двойка тук на играта. Аз мисля, че ако продължим, най-после ще спра да бъда кисела. И ще се усмихна, както съм си по принцип. И аз смятам, че сутринта, ако ни кажат хубава новина, че ще останем, Няма, съм кисела малко вече. или много трябва вече да вкараш настроение в Знаеш отбора, колко ми не е само да се странно, усмихнат. никога не съм толкова кисела, не Опитвам обичам се просто. да дърпам. Не обичам да губя, бе, разбира Еми, то не Особено губиме, сега когато е на печелиме. късмет, направо Спокойно. умирам Ще се оправим. да знаем, че Спокойно. можем и да... Не мога. По някакъв Това е път шанс. спортната злоба в мене. Знам, това е хубаво. Спрямо останалите двойки,
с които сега ще се състезаваме, смятаме, че имаме добър шанс. Сега няма да ги подценяваме в никакъв случай, защото те също са силни двойки, но може би нещо, което най-много ние имаме като предимство е това, че сме двойка и в реалния живот. Да, и Господа каза, че е много важно да сте едно цяло. Да, а ние по принцип сме като едно цяло в единомислие, в всичко, което правим. Наистина сме като едно цяло в живота, така че се надявам това да ни даде реално физическо предимство пред останалите. И така дойде време и за Ради и Ива. Те са на битката за спасение. Правилата са им ясни. Имате ли въпроси? Не. Пожелавам ви успех. Искам тази усмивка, която показвате постоянно, да остане и да бъде тук част от състезанието още. Всичко е във вашите ръце. След 3, 2, 1, старт! Тръгват. Добре се движат. Ради е много бърз. Ради винаги е бърз. Аз ще кажа Ради. Ива също е много добра. Ради е готов. Добре. Чакаш я. Още един път, може би. Да, и Ива е готова. Добре. Бавно. Така, опънато. Да се движим на едно ниво. Добре. Крачка. Чакай. Крачка. Спри. Крачка. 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 Ти си пак по-назад. Крачка. Чакай, много се клатим. Добре, аз ще взема сега. Добре, сега бавно. Хайде. Едно. Държи го пънето. Много клатим, като сложим 2-3 шпаги. Бавно. Сега е лесно. Стъпваш. Чакай сега. Хващаш. Сега. Да. Така. Хубаво ли го сложи? Добре, крачка назад. Дръж пънето. Добре. Много се клати. Крачка. Виж е така, постепенно. Приплъзваш. Виж. Да, приплъзвам го. Не. Виж. Дали не се забавиха много с първото купче и с връщането назад, то реално няма как да падне, когато е едно Много купче. клатим. Дали това няма да е разковничето в играта. Виж, много се клати, Ради. Иначе са много добри. Ради, какво стана? Нещо. Нещо от моята страна Добре. Добре, хващаш. ще се щупи. Крачка. Мале? Хващаш. Крачка. Чакай, много избързат, виж къде отиде. Хващаш. Крачка. Сега още една. Хващаш. Стой. Давай. Крачка. Така. 3. Хубаво ли го сложи? Не е много хубаво. Чакай, че от моята страна трябва да го дръпна повече. Нещо се е запецало, не знам. Не, по-скоро ти трябва да го държиш по-опълно от твоята страна. Не го отпускай. Добре, Не, сега. Ради, ще го пусна. Ради, размести Няма. се отдолу. Размести се отдолу, не мърдай. Спокойно. Крачка. Опъни го малко повече. Държи го опънето. Държа го. Виж, Ива. Така. Назад и след това не приплъзваш, не, защото го платиш. Добре. Пускаш ръката Разбрахте. и хващаш. Така, дръж го опънето. Държа го. Добре. Крачка. Хващаш. Ради. Не, водиш добре, Ради, синхронно. Съжалявам. Сега нареждаме трите. 3. Да, и тръгват. Опъни го, Ива. Ама виж моята страна. Трябва да го държиш малко по-опънето. Тя... Аз го държа опънато. Виж какво става, то нещо... Имате една панта и трябва да намерите баланса От твоята страна трябва да е повече. помежду си. Не, защо се получава така? Не знам. Защото трябва да го опънеш малко повече от твоята страна. Ето, опъвам го и виж какво става. Не е до това. Не По-скоро се карай. аз трябва да Чакай. съм пусната. Добре, спри се. Не, дръпни го малко повече от твоята страна. Ива, нещо не е както трябва. Разбираш ли? Ива, не, Човек, ето държа. прекалено, да, но прекалено го дърпаш. В смисъл, Ето. намери някакъв баланс. Ето. Нещо средно. Да. Намери нещо средно. Добре. Ай, поне ще го завършим. Очевидно, не тръгнахме много добре. Добре. Пускаш. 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 По-бавно, може ли?
Къде си бързо? Ще и без това се забавихме. Пускаш. Имаш ли още много да го вземеш? Пускаш още малко. Дръж така. Добре, дръж. Окей, дръж така. Добре, взеха и четвъртото купче. Пускаш. Чакай, че се огледах. Дай напред. Не, държи го така, както го държам. Не мърдай повече. Защо го мърдаш толкова силно? Бавно, бавно. Давай, де! Сложиха го, така Пусни че малко, пусни малко. могат да си Отпусни настроят кулата вече от тука. Отпусни лекичко. Изключителен късмет, че успяха да сложат купчето преди да падне кулата. Дръпни леко малко повече от твоята страна. Малко повече от твоята. Ако дръпнеш, ще падне. Малко повече То от се е твоята. закачило. Не. Човек, закачило се от моята страна. Я го държа за малко. Не, няма да стане така, Ева. Давай, реди ги сега. Не, пусни. Как да пусна? Не може, то виж нещо... Дръпни, отиди назад. Трябва да има някакъв опън, разбираш, защото Айде, давай. не се случват нещата така. Айде. Айде, дай крачка назад. Добре, хванаха баланса. Това е горното, малко му става, така че дръж много здраво. Леко, леко. Но ти леко, не аз. Защо се на мен го казваш? Добре, дай крачка назад. Само да не стъпиш на въжето. Крачка назад. Не, спри. Дай крачка назад, внимавай за въжето. Не, спри. Крачка назад. Само трябва да пипнете варела с ръката си и двамата. Пипни го, Ива, близо е, пипни го. Край! Айде, падайте на воля. Не, е много зле. Много зле беше. Не се знае нищо. Реално конструкцията е с една панта по средата. И вие трябва да намерите своя баланс помежду си. Смятам, че като цяло бяхте много добри във всеки един елемент, особено в гумите. Какво да кажеш? Не. Вижте, вие сте спортисти, вие не сте хора, които играят игри или каквото и да било. Важното е, че направихте играта абсолютно по всички правила и бяхте изключително ферплей във всеки един елемент. Така че ще видим останалите двойки как ще се справят. Вие също няма да знаете сега времето си, аз само на камерата ще го покажа сега. И по-късно ще разберем резултата. Добре. Успех! Благодарим. Как беше играта? Виж, поне имаме синхрон. Да има такава игра. Да познаем кой какво си мисли. Да, зле беше. Не мога да кажа, че е било зле. Сега като не съм гледала другите, не мога да кажа, че беше зле, но това, което си говорихме предварително, беше все едно, че трябва да го направим от първия път, защото имаме добър синхрон помежду ни. По принцип, живота е така. Но, когато не сме хващали, виж, имаше пипка в момент там. От моята страна беше малко по-нагоре. Видя ли как беше? Ами не, то след като е на една панта, наистина трябва да намерим баланса помежду си и така да го поддържаме през цялото време. Нищо, поне реално един път падна, втори път бяхме близо. Да, бяхме много близо до тях. Нищо. Добре. Абсолютно никой не подценяваме, но и не изкарваме някой като фаворит. Отиваме да играем, пък каквото Саби покаже. Ще бъдем равностойни отново, така че предполагам, че пак ще е на някакви секунди разлика. Намираме се на горската Паунсбет арена и сме готови за последната двойка. Всичко е ясно. Имате ли някакви въпроси? Не. Пожелавам ви успех. Броя и започвате. 3, 2, 1, старт! Много бързо темпо от Кристиян. Изключително подготвена двойка. С мал шанс до сега в играта. Кристиян е готов. Никол остава. Аз ще кажа и Никол е готова. Стоп. Бързаме много.
Малко по-бързо. Трябва да сложим едно най-долу. Да. Обърни първото. Сетиха се, ако беше завършено така играта, аз нямаше да приема, че е правилно наредена кулата. Те знаят, Спокойно. че трябва да бъде 1, 2, 3, 4 последователно. Много го дърпаш. Върнете се и отначало си Малко служете по-надолу двете служи. купчета и Много е в почнете. центъра. По-леко го държи Това е въжето. 3, обърни го на 2. По-леко го пускай. Пускай го леко. Чакай. Сега да не клатиш. Много го стискаш. Много го стискаш. Много го стискаш. Стоп. Не, още малко тя трябва да отиде назад. Не може толкова да е напред. Ето така вече може. Давай лекото. Малко по-бързо. Много е критично в момента, защото ще трябва да ги върна, ако падне купчето. Малко по-бързо. Момент. Добре, спокойно. Оправи ги малко. Давай ще ги опера са. Спасиха положението. Изчакай само да мина до наред, защото... Допускат грешки, но са изключително бързи. Това е... Обърнете се. Малко надясно към мен. На твоята страна. Върнете се. Моля, пипам дъската. Можеш да правиш каквото искаш там. Това е. Добре. Никол, чакай пред колчето, когато слагате. Трябва да бъдете на маркера. Добре, на маркера сте. Има част от купчето, която е покрила белият маркер. Давай. Малко по-бързо. Много стискаш. Много стискаш. Отново трябва да се върнете. Много дигам по-скоро. Дай малко по-бавно на връщане, няма смисъл. Моля, съсредоточи се. Чакай. Това е. Дигаш много, да. Много дигаш. Добре. Има само една панта на конструкцията. Ето. Го държиш опънато. Отново им пада. Много са бързи, но... Чакай малко. Тази бързина дали не им изиграва лоша шега в момента. Това. Давай, чакай. Изчакаме те изравно. Хванаха, може би сега. Не. Конструкциите им прави постоянни вибрации и изпускат постоянно купчетата. Все още нищо не е решено. Нищо трябва да се изравним. Видяхме и други двойки, които имаха подобни проблеми. Чакай. Да. Аз не мога да става по тебе. Чакай. Много внимателно. Нисък център на тежестта. Много внимателно пуск ги по ръцете. Ето виждате тази вибрация. Много леко. Която правят нагоре-надолу, е нещото, което бута кулата им постоянно. Ще изчакам да се върнеш, за да му тръгнем заедно напред. Това е. Готово, можете напред. Леко. Сякаш Само трябва да вече стигнем до там. хванаха баланса помежду си. Само трябва да стигнем до там. Внимателно. Трупа. Изчакай. Леко. Внимателно. Внимателно. Давай, чакам те. По същия начин. Давай. Много добре. Много леко пускай. Леко, внимателно.
По същия начин. Нищо не промени. Нищо не промени. Кулата се наведе за Нищо не секунда промени. и почти падна. Аз съм тук и те чакам. Много леко. Кристиян е готов. Много леко. Колко още има? Много малко. Още малко. Още малко. Още малко. Аз съм готов да спра Тя е времето. Още малко. Трябва да пипне варела. Не. Още малко. Край! Браво! Елате при мен. Елате при мен. Ще ги наритам те купчета, аз ти казвам. Ще ги подпаля. Никола е нервна. Ето времето за зрителите. Добре. Като цяло, смея да твърдя, че бяхте най-бързи за гумите определено. Тръгнахте с купчетата също най-бързо. Първите 2 купчета, макар че направихте и грешка и не сложихте единицата напред, се усетихте и я поправихте. Критично стана на 3-то купче. Там започна платформата ви, може би от адреналина, може би от всичко, да се тресе. Имахте няколко падания, но пък се придвижвахте много бързо. Как мислите вие и какво според вас е като резултат времето ви? Достатъчно ли е да останете в играта или не? Не е достатъчно според мен. И аз така мисля. Много се забавихме на 3-те купчета, просто това беше... Мисля, че и тук успяхме да прецакаме нещата. Не знам дали сте ги прецакали, ще разберем съвсем скоро. Аз съм сигурен обаче в едно, че и да останете, и да си тръгнете, вие безспорно сте едни от най-физически подготвените като двойка. Може би мал шанса или липсата на опит в игри може да ви е попречило в началните потоци, но чисто физически вие спечелихте и кастингите и сте най-подготвени като физически данни. Какво ще стане, ще разберем утре и продължаваме нататък. Не знам дали зрителите знаят, но ние знаем, че сме на 2 филийки цял ден. Ти го каза. Според мен почнем да викаме силно, искаме бар, ще гутата ще излезе от някъде. Готови ли? Айде на 3. 1, 2, 3. Искаме барчета! Искаме барчета! Искаме барчета! Чакай сега, понеже Всевишния чу. Ето, той се материализира. Протеиновия мъж ме вика ли? Господа, са моето уважение, събрал си ни много подготвени, най-вече спортисти, хора, които с... Ти сам го казваш. Хора, които са свикнали да гладуват, да се подготвят. Да, не точно. Да приемат много хранителни вещества, много калории. Не може цял ден да караме на 2 филийки, пържени с малко мармалад от ягоди. Така, доколко си спомням, бяхме договорили пиленца. Да, 4 пиленца за вечера, да. Чакай бе, не ме поправи, аз знам колко съм казал. Ти какво мислиш е друго? Не, толкова казахме, 4 пиленца за вечера. Да. Сега, за да спестиме хейта, който е вероятен, така като има много пилета, ще са 3.
и ориз. Чакай сега, говорихме за 4, сега да не се Не пазарим. преговаряме в момента, просто те има и уведомявам. ориз, има и вегетарианец. Пак ни Така, оградиха. Нека да има и заради това, че има вегетарианец тук, има 3 пилета, ориз и за него доматки и краставички. Ясно. Добре, така става. Така че, мисля, че е Наместват ферплей. се нещата. Ферплей, разбира се. Но Анна отправи едно послание, една молба към нас и към вас съответно сега като дойде. Това са дивите северни плажове, но ви направи впечатление наистина колко е мръсно около Palms Beach Arena. Така че ние с вас и ние от екипа ще се включиме и ще покажем и ще дадем един лек пример за това, че трябва да се грижиме и за държавата си, и за територията й. И е много лошо, когато виждаме пластмасови бутилки, които по 5-600 години не могат да се разградат. Не ни пречи за един час да събереме. Така че в тази връзка с това предизвикателство и умората, която ще ни докара, е и ориза с добавките. Да. Вие не сте в пълен състав в момента, но както забелязвате, може би, съндъка ви е окован и заключен с катинар. Причините може да са много. Да ги обсъдим пред камера. Ако искате си ги обсъждайте, но просто не правете опити да отключвате и да късате въжето, защото вътре има нещо, което е като послание и като писмо, да кажем. Добре. В един етап от тая вечер ще разберете какво е то. Добре. Окей. Радо, защо не гледаш? Защото ми е много странно какво се случва, изненада съм. Той се чувства леко. Той знае, че не е той. той. Тъмън си помисли, че е част от продукцията и ти му разкатаваме. Не, защото аз не виждам кой знае какво правим, каквото трябва. Не, може нещо да се е случило, докато ние нещо сме правили, брат. Може да не сме видяли, да сме чули. Всичко може да се случи. Някой може да е изял нещо. За съжаление, само ще кажа, че новината в съндъка не е приятна. За всички ли? И тук ще се спра. Да, няма да имаме вечера. Сигурно, разбира се. Според мен не може да вземеш нищо тръгването на двойките нещо друго. Имаме и наказание. Що? Може би са взели сапуните и тия неща. Там има сапун. Какво е станало? Не, нямаше сапун в кутията, нямаше. Сега вие да не вземете да изпопризнавате някакви неща, да само да си ги знаете. Да, не дейте, защото всички се... Това се е случило и да не е за това, да не е за това. Ако беше друг формат, щеше за плодовените да сма си бобката, ама тук не сме, аз се автоматично към Радо и Ако беше в игри на волята, да, най-вероятно сме ние. Към другия формат, директно. Никакви признания. Това е стратегия да си признаем сега на камера. Да не са ни
объркали с това, нали? Те парче да си опазим за утре. Да, бе, но си ние за утре. Аз това си замислих, защото ние нали играхме битка и се взехме едно преди битката. Да, и аз си... Ама те играха при битката, че Да, бе. Вижте се, ако парчетата са ги приброили имената, те казаха, че парчетата са под бройка. В случай, ако бройката не излезат, няма значение. Бе, стига не е за това. Говори ви, брадър. А тук какво има там ти да ни... За квартиранти. Со. Вие ще да казвате, нямате пиле. Има писмо. Да, те най-вероятно ще го отворят, ще изкараме писмото. И че писмото няма да съдържа приятна информация за никого от нас, а по-скоро ще е неприятна за всички нас. Между другото, никой не каза дали е конкретно за някой или за всички. Не, каза, че информацията в писмото ще е неприятна за всички нас. Виждам, че гадаете вече и се опитвате да разберете. Сега ще бъда максимално сериозен. Вътре в ПТС с екипа имахме и дискусия на темата. Заснели сме нещо, което ще разберете след съвсем малко. Както си говорихме с вас, понякога нещата могат да бъдат различни. Колкото и да ми е неприятно на мене, лично, ще трябва да го обсъдиме това цялото нещо и ще трябва да вземем заедно решение, но като цяло мога да ви кажа, че това ще промени нагласата ви за утрешния ден и се надявам да не повлияе негативно в битките и в нещата, които предстоят, защото трябва да бъдем пример във всяко едно отношение и така е честно и така е редно за всички. И ако има нещо, то трябва да бъде за всички. И в добро, и в лошо. Така че след малко ще вляза и ще обсъдиме ситуацията и ще ви кажем за какво става въпрос точно. Добре. Благодарим. Значи няма да е вапа. Нещо по-сериозно ще. С други думи, настройте се, че може да не се ръководи. Сега, като цяло и ние сме малко в шок защото не беше предвидено в концепция като цяло. И с режисьора отзаде не знаем какво да правим, честно казано. Но трябва да го направим, така или иначе. Така че, ако искате, ще оставим възможност да помисли определен човек дали трябва да каже нещо на останалите или няма какво да казва. Ако той сметне, че не иска да го казва, ще трябва аз да ви разкрия за какво става въпрос. И съответно наказанието ще бъде за цялата група или само за определения човек. Така че ние също сме леко в такава ситуация, че това променя дневната ни настройка за днешния ден. И съвсем след малко ще вляза да го изкоментираме. Тоест, ако този човек си признаеш и си само наказание за него, ако не признаеш за всички. Един за всички, всички за един. Това е принципа. Нарушението е сериозно. Не би трябвало да се чуди дали е взял половин вафа повече. Точно така, защото в момента почва да превърти всичко. Само ще ви кажа, че не става въпрос за вафа. Днеска беше намерен един телефон тук изключен и никой не каза на кой е. Да, ние питахме и никой не каза, че на кой е този телефон. Някой да е убил нещо. Да си ходил да се човек. Ами братка! Абе брат, дали оживя вчера на поповото ръце? Да, вчера не беше там. Не е това, ама представяш ли да е за това, че съм натиснал попово ръце без да искам да... Някой няма да каже по-голям грях някак. По принцип, да е нещо изради и явно се справи, може и да се чист бух. Да, сега го изговорихме вече между другото, че може да е. Много сериозен мисля, Абе, някой да не е дал нещо от игрите. Аз това помислих, То даже не беше забранено да се забранено. Не е телевизор, лаптоп. Не е телевизор, лаптоп.
Валя, моля ви, за който нещо. Моля ви се, не ме показвайте чисто гол. Сега нещо бе често, наистина. Това си е комплекс. Аз предположих, че ще има. Значи, моля ви се, ако някой нещо. Това пъти ми се е случило, така че... За което да маркира наистина нарушение сега да го каже. Така че аз мисля, че дори да има нещо, дори да е сериозно, не го е направил. Да, не го е направил. Да, реално, ако някой осъзнал, че е направил нещо, ще може би да си е признал. Аз почвам да се съмнявам в себе си, аз не правя нищо, човек. И аз, то всеки сигурно си Да, не правиш, храниш с месо пред нас. Абе, някой да не е сумнамбул и така случайно да се получи. Може някой да става сън нещо. И да не си е спомнил. Някой е ходил до Шабо, а? Кой? До Шабо, не? До магазина. Къде ходиш? Къде разхожда? Днеска от банята някой е избягал. Така. Както вече ви споменах, направено е нарушение от основните правила, с които всички сте се запознали и с които всички сте наясно. Нарушението ще го обсъдим и ще вземем категоричното решение какво да правим. Някой иска ли да каже нещо или искате аз да продължа? Продължите. Няма какво да кажем. Добре. Анна, ела до мен. Ще те помоля да отключиш съндъка, без все още да го отваряш. Просто го отключи и го някак отмотай. Защото после искам да дойдеш при мен също и да обсъдим ситуация с основно правило в... Да, както знаете, имаме няколко правила в този сезон на Максимал. И новината, както вече ви съобщих, не е никак приятна. Едно от основните правила е да не се напуска лагера. Вие си позволихте да нарушите това правило по собствена инициатива и то не е приятно за мен, а не за вас. Отвори съндъка. Не се притеснявайте. Имате специални награди за това, което направихте на плажа. Напуснахте територията по собствена инициатива. Ще можете да си направите мляко с ориз за закуска. Дали сме ви допълнителни и картофи. И захар. Цял пакет, с който да си подготвите това мляко с ориз сутринта и да бъдете сити за битките. Пиленцето идва всеки момент. Моля ви се, единствената ни храна от една седмица. Моля ви се. Какво става тук сега? Спокойно. Чакай, не скачи. Леко, ама да не падне. Леле, край. Не, не мога да Оставете. Не рискуваме. Чакай ме. Не, дайте една кръпа. Не си излиште. Не. Дай. Бе, Симеоне. Какво стана, бе? Смятат някъде да размина отгоре с крак. Крак, бе. Какво направихте, бе? Направи спечете филето на опака. Така на обратно дава кода. И ще излезе, трябва отгоре и така. И така. Браво. Значи, моля ви се, втори фал старт да няма. Ама, това... Денис? Радо, не е толкова лесно, искаш ела готви ти. Не мога да готвя. Тогава не спори, чакай, ще го правим.
И така намираме се на PalmsBet Arena и предстои следващата церемония по избор на потоци син и червен. Както вече разбрахте, имаме водачи от първият поток, който вече играхме. Пламен и Аксения и Денис с Марина. Те знаят следващите игри, съответно в синия и в червения поток. И като победители в първите потоци направиха своят избор къде да попаднат в предстоящите битки. Битките им бяха разяснени и те направиха избора си, а именно Аксения и Пламен избраха синия поток. Можете да си вземете по една кърпа. Пожелавам ви успех в този поток. Интересното е, че Марина и Денис имаха колебания, но те прецениха, че червеният поток е по-тежък и ще играят в червения поток. Денис, Марина, взимайте се. Водачите в двата потока отново са едни срещу други, но не и заедно в игрите. Сега е ред на останалите, които продължиха напред в играта. Започваме с Марчо и Вал. Теглете кутия. Те избират номер 1. Не те харесвам вече. Червен поток. Марчо и Вал. Червен поток. Продължаваме напред с Елина и Борис. Вие сте. Червен поток. Пламен се кефи. Всичко по-старому ни устройва нас. Имаш предвид, че те там, които седат, са по-леки ли? Всичко по-старому ни устройва целият сценарий. Добре, да видиме без изненади. Червенокоста, амазонка и тренера какво ще изтеглят. Стига си ме стряскал всеки път. 8. Червен поток. Добре. Размешахме вече. Защото става все по-ясно. Какво стана? 1, 2, 3, 4 двойки. Остава само едно съндъче с червен поток. Нека да видим Симеон и Ермина къде ще попаднат. Дали няма да го изтеглят точно него. Син поток. Ермина и Симеон попадат в синия поток. Подред на класирането в началните сблъсъци Радо и Мартина теглите. Червен поток. Разминаем се. Разминаем се. Червен поток. Сега ще ви кажа нещо много интересно. Със сигурност Рори и Ставри отиват в синия поток. Но другото, което ще ви кажа е, че остават още 2 съндъчета, които са сини съндъчета. Съответно, двете двойки, които са спечелили битката от спасението, ще попаднат също в синия поток. Все пак теглете, теглете. Синьо, и аз ще покажа, че наистина съндъците, които остават, са с син цвят. Двете двойки, които се спасат, са при вас. Вашата група е ясна. Очертават се страхотни сблъсъци. Нямам търпение да стана свидетел на това нещо. Пожелавам успех на всички. Ще се видим на битките съвсем скоро. Там ще е страшно. А, какво стана долу? Ти разбрали, че си син. Синята. В смисъл, всички, които останат в играта, сега са сини.
Останалите остават и са задължително сини. Ти си син. А кои са сини? Кои са сини да се вдигнат ръка? Реално ти си при Ксения, при шампионите в първия ден. Да, чакайте да се обясним. И те избраха така по-лекия поток, синия поток. Не се знае. Но така, предполагам, да не при всички е тегъл. Няма, да. Не беше за тебе. Не беше за тебе този поток, дето е Така че се радвай, че вие имаш. Така, да, 100% така. За нас е по-добре. Като за нас е по-добре този според поток, мен е който за сме умните, избрали. да. А те казаха, че е по-тежък за тях. Един е за умните. Това си много интересно. Реално Вие избрахте по-тежкия физически, нали така? Да, супер. А умния го оставихме... Тук при вас фаворита не може да се определи. Демек по-тежкия физически е при всички червени, нали така? Да, точно, наистина не е кой. А реално тогава е по-тежък въобще. Физически. Физически, добре. Вие сте най-леки със сигурност. Да. Средното тегло категорично сте най-леки. Ние нямаме 120-110 кг сигурно. Нямаме. Това обаче може да бъде плюс за вас. Тежиш, бе, тренер. И вече съм някъде към 62, сигурно. Ти, Иванче. Това може да е голям плюс. Близо до тренера. Значи имате 120 кг. Значи имате на монката килата. Общо да, това ще е. Общо пипате на монката теглото, да. Единственото нещо, което бихте искали може би да си спестите, нещо като тунела или някое дърпане на тояга, нещо такова едно в едно... Или нещо, което правилата могат да са много сложни и не чак толкова сложни. Обаче не знаем. И това е така. Просто ти, човек, за една минута, като чуеш да ти обяснат, нали, за какво стана въпрос, не можеш да си... Не мога да прецениш всичко на секунда. Факт. Да, така че малко нужда с две острие. Избягваме малко мисловните игри. Защото подобна битка имаше във фермата на друг участник и не можа да я завърши тая битка. Да, такава с такъв компонент, защото той е компонент това. Това ми мирише на запомняне. И аз това сетих за бутилките и запомнях. Няма да разбереш. Тази вечер няма да спът. Ти си пак сте. Ама покажи го ти направо, той като дойде. Да. Имаме проблем, кажи. Бавно да мини колата. Бавно говори. Добре, бе, няма проблем. Говори бавно. Радвам. Забавно ви е, виждам. За съжаление, сега обаче на всички ще ни стане тъжно. Тъжно, защото предстои момента, който аз лично хич не исках да идва, но в крайна сметка това е част от играта и ще трябва да се сбогуваме с първите две двойки, които ще напуснат Максимал родени победители сезон 2023 година. Четирите двойки изиграха много добре играта си. Някои бяха по-добре стиковани, други имаха мал шанса да се случват грешки, но пък бяха много бързи по трасето. В крайна сметка, зрителите вече виждат времето на първата двойка, която се спасява и остава в групата, а това са Андриан и Геви. Андриан и Геви дадоха най-доброто време в играта и се връщат в групата. Остава само още една двойка. Който и да си тръгне измежду Ради, Ива, Никол, Кристиян, Спас и Анна, ще бъде огромна загуба както за нас, така и за всички вас. Защото вие създадохте едно хубаво приятелство, направихте едни страхотни разговори, опознахте се, живяхте в тези условия и съм сигурен, че ще ви оставя един страхотен спомен и отпечатък. В крайна сметка, накрая трябва да има само една двойка и с всички ще трябва да преминем през това. Другата двойка, която продължава в играта,
е Анна и Спас. Аплодисменти за тях, но всички сме тъжни. Тъжни сме, защото трябва да се разделим с първите две двойки, а на тях хич не им се тръгва. Защото имаха и мал шанса, а може би това, че нямат достатъчно опит в игри и те загубиха състезанието. Загубиха състезанието, но спечелиха нас и вас. Спечелиха и зрителите и това е най-важното. Защото всички ние показваме точно това. Уважение, ферплей, достойна игра, подкрепа и много себераздаване. Моля да дойдат при мен двете двойки. Ива и Радостин, аплодисменти. И Никол с Кристиян. Зная, че изпитвате сигурно силно разочарование. Нормално е, вие сте спортисти, вие сте хора, които си поставят високи цели както в живота, така и в играта. Но искам да ви кажа това, което съм казвал винаги и това, което казвам и на своите деца. След най-големите ни загуби идват най-големите ни победи. И най-голямата победа може би е точно там на хоризонта, зад, както е морето, зад него. Това, което трябва да преследваме в живота е, независимо от това, което ни се случва, да се изправяме, да бъдем с усмивка, така както сте вие винаги, и да продължаваме напред. Максимал реванш е реванш точно заради това, защото понякога точно това прави. И ние ще ви отправим предложението да получите своя реванш в следващия сезон, ако вие поискате, разбира се, така че ще имате шанса за своя реванш. А сега е време за битки. Нашите генерални партньори от PounceBet са подготвили всичко необходимо за участниците в първата битка, която ще видите след малко. Морската битка на PounceBet. Началото на играта е платформа с лост, върху която един от участниците трябва да премине през 10 маркера чрез махови движения и набирания. Ако същият не успее да премине, то той трябва да изчака 5 наказателни минути, в които има право да прави опити. Следва предаване на щафетен принцип и нов елемент за другия участник. Той е захванат с каишка и карабинер за 30-метрово въже, оплетено в гума, като участника трябва да проследи пътя му и да достигне до края му. Когато се отплете, започва последния етап в играта, в който двамата заедно трябва да обръщат гуми по трасе от над 30 метра до достигане на арката на PounceBet и преминаването с гумите през нея с пълния им обем. Вече сме на PounceBet арена, та дори извън нея, защото трасето е огромно. Първи ще играят Радо и Мартина. Вие вече видяхте правилата на играта, на тях им е разяснена предварително. Пожелавам им успех, защото играта е много физическа. Броя, отиди под лоста и се хвани за него. 3, 2, 1, старт! Радо тръгва, лост е много гаден. Има ъгъл. Радо се изпусна. Ако не мине 5 минути през трасето, ще го пуснем напред. Не ти е равно! Изравни го! Изравни си града! Трапата изравни я! Радо е много тежък. Равно място! Много е тежък. Дръж! Още малко! Не пускай! Кривай!
крива е! Много е тежко трасето. Той има 5 минути да прави опити. Успява. Давай, почвай! Той е над 120 кг. Ляво, дясно, ако не можеш! Радо! Ляво, дясно, ляво, дясно! Радо не се отказва. Това, което показва, е героизъм. Защото е много тежко да се бъде преминато. Давай на сигур! Кажи му и да си почине, ако трябва. Слушай ме малко! Слушай ме! Избърши се! Избърши се в мене! Избърши се в мене! Избърши се в мене! Върши! Хващаш ляво, дясно и сигурно. Държиш, заключи пата на това. Лява, дясна, лява, дясна. Всяка двойка знае, бавно че и има сигурно. 5 минути, ако не мине ако трасето, трябва да събери продължава. хвата. Лява, дясна, не се описвай. Слушай ме! Слушай ме малко. Лява, дясна, пробай се. Така, не се люлей, защото се губиш. Пробай с лява, дясна по едно. Точно така. Давай сега. Заключи хвата. Така. Давай. Браво. Лява. Браво. Не остана. Мартина му каза много техника. Една по една давай, бе, момче. Той е много тежък. Той е изключително тежък. 2,40. Една по една. Имаш още време. Може би други няма да успеят. Много е тежко за толкова килограми. Три минути и половина минават в момента. На 5-та минута аз ще им дам сигнал. Ляво-дясно пробвай, с тесен хват. Цялата беше минал половината, имаш още малко. Почини си, вземи въздух. Вземи въздух. Сега лява-дясна. Така. Не се отказва. Откъде намери тази сила? Откъде намира тази сила да продължи да се мъчи с... Той е боец догоре. Ще успее. 4 минути, още 1 минута. Можеш. Можеш да го посъветваш и да спре и да чака 5 минути, за да си почини за гумите. Радо, вземи въздух. 1 минута остава. Последен опит направи и почивай. Чули? Почивай! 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 30 секунди! Двадесет! 15! 10! 3! 2! 1! Отивай да й предадеш. Давай! Придърпва си въжето. Трябва да може би да отвори, да влезе под. Радо е изтощен и смазан. Мартина трябва да намери пътя. Не, трябва да минеш с тялото, човек. Много е тежко, трябва освен, че да следи пътя на въжето, трябва и тя да преминава между въжета и... Дай другия крак си. Левия. Успява да се... Микрофона отзад внимавай, ще си закачи пак. Не се съобразявай с микрофона. Аз ще го оправя, ако ти се закачи за тялото. Браво! Добре. Страхотно! Браво, Мартина! Изключително! Давай! Дай първо левия, десния леви тогава. Така, сега ако легне. Браво, Марти! Уникална Мартина! За пореден път ни показва колко е добра. Може би последно, не знам, сега ще видим дали е последното. Времето им е добро. Придърпва си, за да си разшири и да види откъде е пътя. Стегнала го е и е минало под другите.
Минава. Тук го разшири и успя. Сега последно. Последно. Давай! Трябва да стигне до края на възела. Ти можеш да я чакаш вече при гумата. Без да започваш. Ако пренеса моята гума, може ли да се върне за нейната? Не. Трябва да стигне възела. Готово. Почвате. Радо е много бърз. Мартина също е страхотна. Браво, Марти! Покажи пример за жена. Марти! Движи се в много еднакво темпо, диша тежко. Можеш да я накъсваш. Дай, Марти! Можеш! Брой ги! 10, айде, 1, дай! 2! Давай! 3! Давай още малко! 4! Давай! 5! Дай машина още 3 пъти! 6! Дай още 2 пъти! Дай! Стоп! Още един. Трябва да изкарате Твоята гума! Давай, край! Страхотно време. Времето ви е 10 минути и 32 секунди. Няма отказване до края. Винаги до края има шанс да го направим. Въпросът е, че първият път за малко да го мина цялото на може би на 50 см от финала. На половината беше, да. Над половината вече паднах. След това ръкавиците ми се намокриха, махнах ги и вече стана супер хлъзгав метала на пръчката и оттам нататък вече шансът беше малък, тъй като са им над 100 кг. Надяваме се, че някои от другите двойки също ще допуснат такава грешка. Кука и камбана. В горската PalmsBet арена на 3 дървета има хоризонтални греди на височина над 2 метра. Единият от участниците започва играта си върху варел, като оттам се качва върху първата греда. Взима си куката с въжето и започва да хвърля същата до далечната греда. Другият участник е позициониран до нея и е вързан за верига с карабинер. Когато куката с въжето е закачена за гредата, той трябва да откачи куката и да направи възъл на въжето. След като въжето е завързано добре между двете крайни греди, то първият участник преминава през него, като няма право да докосва земята. Щом достигне до края и маркира гредата с ръка, той слиза и освобождава втория участник от веригата. Партньорът му трябва да се покачи по над 5-метрово въже и да удари камбаната. Време е вече и за битката на Синия поток. Първи на арената са Андриан и Геви. Те разбраха всички правила по играта. Нека битката на горската PalmsBet арена да започне всеки момент. Давам старта. Знаете какво трябва да правите. Зрителите също. 3, 2, 1, старт! Дай, мъж! Дай! Геви се качва. Супер си! Чакай, вържи въжето. Сима си въжето, то ще бъде за всички там. Супер си, браво! Трябва да отпред, ако искаш. Браво, бе! Дръж! Край ти падна ти край. Усука го малко, внимавай. Усука го отдолу. Тя си прави възел още от сега ли? Не, а така, то край, то дърпай, а така, дърпай. Ето, то трябва да дърпай. А така. Абе, Анди, що? Говориш, бе, Анди, бе. Давай, дърпай, точно така, дърпай. Много хитро. Давай, сега го вържи. Айде, хубав да е стегнат. О, те правят още от сега възела, страхотна, още един хитра. път, 3 пъти. Добре, и така става. Айде, съсредоточи се въжето отпред. Давай, ти си. Айде, от първия път трябва. Дръж се и внимавай да не тръгнеш с него. Хвани го хубаво, точно така. Можеш. Не! Дърпай го. Изпусна го тук. Сега Анди не може да й помага, защото той е завързан. Рязко, чакай. Пак, браво, бе, машина. Айде. Давай. Отпред въжето. Аз направо изтръпвам. Супер си. Не. Там се е закачил. Закачил се, не знам дали ще може да... Ти ще опитай. Рязко. Дърпай. Много близко. Чакай. Отново.
Сега вече той може да достигне. Внимавай, моля те, внимавай. Внимавай, внимавай. Моля те, внимавай. Яко, хвърляй. Геви, моля те, внимавай, наистина. Защото много рязко търпаш и ще тръгнеш назаде. Геви, средоточи се. Твой метод долу. Давай, така можеш. Леко само да не ти дръпне крака. Отпусти го отпред. Браво, бе. Силно! Удря в клоните няколко пъти. Не. Беше много близко. Давай, можеш. Спокойно, отпусти се. Леко. Хубаво, напред, не нагоре. Геви, не подценявай и това, че си на много високо. Напред. Браво, бе! Браво! Еле, Геви, ти рискуваше през цялото време, можеше да си седнала. Пети удар беше това, давай! Връзвай! Може и да държи, да стяга, ако трябва. Чакай. Готов ли си? Стой! Сега им засичаме. Не е достатъчно стегнато. Чакай. Нищо е, ти сам си го оправя аз. Трябваше да тествам. Стой! Тествам! Секунда, изчакай. Дали не е много хубаво отново? Айде бе, давай, давай да тествам. Давай. Браво, бе, машина. Добре. И сега как, Данди? Сега можеш да си помагаш и с дърветата, трябва да се набереш нагоре. Можеш да се набереш? Още. Да обърнеш краката. Можеш да прехвърлиш ръката да фанеш въжето сега. Е така как си? Как? Прехвърли лявата ръка. Е, това е. Давай. Давай дясната точно така. Малко отпусти. Ето това е. Браво, бе, машина. Давай. Е, това ти е. Давай, супер си. Е, това е. Давай, машина. Браво, бе, давай. Само трябва да докоснеш гредата. Подигни. Супер, слези. Давай, откачаш го. Давай, бързо. Давай. Браво, Геви. Боже, аз получих 6 пъти инфаркт. За зрителите не знам. Нищо. 5 пъти ми трябваше, съжалявам, какво Хвате насам. Искам да ти кажа, че ти, освен че си една от най-емоционалните участнички, си една от най-абсолютно безразсъдните и се фърляш на 100%. Това, което правиш отгоре, беше критично в моменти. Залиташе назад, въобще не се интересуваше. Идеята беше да се държиш, да седнеш, да фащаш дървото. Ти въобще не мислиш за това, все едно си на земята. Справихте се феноменално добре, според мен. 4:28. Отново си недоволна. Всеки не път сме, можеше 2 минути и 30. 5 минути, 5 пъти пробвах, трябваше поне от втория. Това беше излагация. Нищо. Фанахте много бързо цаката, как трябва да се придвижиш с помощта и на дърветата и гредата. Но бяхте много добри. Ти беше супер на това 4:28. Ще видим вашето време, къде ще се пада в синия поток. Успех на там. Като екип беше можеше супер. да сме много по-бързи. Аз просто видях, че можеше да сме много по-бързи. Просто за момента така се е случило. Съжалявам, Ани. Няма какво да съжаляваш. Това игра и се справихме според мен добре. Сега всичко зависи от другите. Почнахме много добре стратегически. Надявам се другите да не си вържат въжето, да го изпускат по същия начин, да им се закачи куката. Вариантите са много. Сега остава само да се надяваме. Ние свършихме нашата работа. И така вече видяхме една от двойките в една от най-трудните игри в този сезон на Arena PounceBet. Готови сме. Денис и Марина, временните водачи, са на трасето и аз ще им дам старт всеки момент. Всичко е ясно. Денис, готов ли си? 3, 2, 1, старт! Айде, давай! Браво, бе, давай! Давай, машина! Започна Марина. Денис мина през... Денис мина през конструкцията. Сякаш тичаше по нея.
Изключително физически подготвено момче. Същото се отнася и за Марина. Ама това нещо се оплита. Оплете и се. Сега трябва да си разшири, нищо не пипаш. Сама, абсолютно сама е. Трябва да можеш да й подсказваш. Разшири, дай го това тук. Но не можеш да пипаш нищо. Проследи, внимай да не се объркаш. Тя се стяга гумата все повече напред, вместо назад. Но сети се, че трябва да го направи това. Това ти е играта, давай. Въпросът е, че не съм на тази страна. Тя си обърка посоката и се върна. Бутай сега! Не! Бутай сега наляво. Махни се от въжето. Постави гумата така. Добре, ти си. Добре. Добре. Добре, това ти е играта. Не, няма този път. Изправи. За разлика от Мартина, която завъртя гумата и си я усука. Тя е държи успоредна, което е тънкия момент, за да не стане усукването. Но все пак може би ще има... Не, няма усукване. Успява да го направи. Чакаше Денис, когато тя... Чакай възела. Давай, слизай. Изкарвай си ръката и почвате заедно. Остана по-тежката гума за Марина. Денис е... Денис ще ти смачкал! С по-леката гума. Марина е с по-тежката. Състезателка, кросфитърка. Марина. Чувате я колкото. Давай, Машино! С кръста дигай! Мачкай! Целият обем трябва да е. Бутай силно! Край! Спокойно. Спокойно. Феноменално представяне от двамата. Без грешни във всеки един елемент. Зададохте изключително високо ниво на тази игра. Летвата, така да се каже, е много високо зададена от вас. Дали ще ви победи някой или ще продължите да трупате точки, ще разбереме по-късно. Пожелавам ви успех. Благодаря. Се видим отново. 3 минути и 4 секунди. Ами, искам да ви кажа, че в интерес на истината тази гума ми се стори по-лека, защото викам, тя е получукан каучука по нея. По-малко ще тежи. Изобщо не ми направи впечатление, че всъщност тя може да е по-тежката. Ма като видях Денис колко бързо дръпна напред, вика 100% ме прецакал с по-тежката. Айде да се вършим, да пробваме пак. Айде, после ще пробваме да видим. Вече на трасето са Анна и Спас. След като видях какво прави Геви, съм длъжен да предупредя Анна, моля ти се, внимавай, когато си горе и хвърляш куката си. Използвай и дърветата, мисли и за своята безопасност. В допълнение, двама човека от екипа ще седат долу. Моля те, бъди внимателна, но не дей да подценяваш и бързината на играта. Спасе, при теб всичко е ясно. Когато прехвърли, трябва да вържиш въжето и продължавате. Готови сме да дадем старта, вадя хронометъра. Готови ли сте и двамата? Да. 3, 2, 1, старт! Тя си го свали от сега и това го има. И двете двойки имат стратегии различни, много мислили за всяко нещо. Се си куката. Давай силно. С цяла сила. Ще мята напред или назад, ще видим как. Така го удараш. 2 метра и трябват. Сега тя трябва да слезе и да си вземе въжето, защото края на въжето остана долу и не си го беше взела. Тя си откачи въжето още в старта сама. Ето това пък е другия момент, с който губи секунди и не държи въжето си. Как дърпат и двете момичета. Страшно е.
Анна и Спас също се спасиха. Точно двете двойки, които се спасиха, попаднаха в един поток и играят първи игрите си. Анна отново е с куката. Ще видим сега какво ще прави. Може би ще мята само куката или въжето. Ще видиме. Използва и бора, с който на който се подпира в момента. До тук и двамата мъже пуснаха жените на този елемент. Това ми прави впечатление като стратегия. Ще видим дали е спечеливша. Тя отново отдолу опитва. По-малко един метър и оставаше. Това, за съжаление, в този елемент не може да й помага. Тя се е закачила въжето на клон, много хитро. Сега ще опитва отгоре май. Удари гредата. Може би и трябваше само 15 см височина. Но така изглежда, че е по-близо като че ли. Поне на мен така ми изглеждаше. Да видим какво ще опита сега. Държи се за клоните. Екипа е отзад. Може как се завежда назад. Аз изтръпвам всеки път. Спас сега може да й помогне тук. Давай. Защото куката достига до него. Право долу. Спаси дава съвет да пробва отдолу. Куката хвани. С въжето ще пробва, както почти успя миналия път. Удари клоните. Беше два пъти много близко. Единия път дори удари гредата. Кръж се, Ана. Бях убеден, че е минало дори. Ана, силата ти е уникална, само височина ти трябва, според мен. Малко по-високо и ще мине спокойно. Тя ще опитва отново отгоре, сякаш. Да, сега Спас може да се качи на варела и трябваше може би да го премести по-натам. Ще можеш да го откачиш? Да, Спас, трябва да откачиш куката от карабинера и да правиш достатъчно стегната намотка и от двете страни, така че да може Анна да се придвижи по-намотката по въжето, което сте създали. Да, аз съм готов. Добре. Затегни го хубаво. Стягането ще бъде Дърпай още към тебе. Така, да ти се опъне добре. Още стегни. Аз си казва да стегне още. Тя остава така въжето. Чакай. Тя намери едно клонче. Боже, тя се навежда цялата на над 3 метра е сигурно. Аз съм тук отдолу. Ето, готова си. Знам дали тези сухи клони са най-подходящите, но сега ще видим какво ще се случи. Тя е сложила всичко на един клон, който... Давай. Сега ще увисна яко. Съм сигурен, че може да се разчита на този клон като цяло. Добре. Тя тръгва обаче в обратна посока, много по-трудно е според мен. Сега тук как ще успее, може да ползва и дърветата отстрани, може всичко да прави. Това е нейно право. Тя иска да стигне горната града. Спасе, можеш да я съветваш за всичко, което виждаш, че може да ползва и я правилно.
Въжето й е хлабаво, може би. И тръгна с гръб. Мислихме си, че сме видяли всичко с играта на червеите, но виждате тук колко тежка игра физически е това. Внимавай на нашата кауза. Вау, това не го бях виждал. Дай сега, хвани си. Това... Супер, браво, браво! Това не се вижда всеки ден. Това не се вижда всеки ден, даже не се е виждало до сега. Каква воля, каква сила, какво нещо прави това момиче. Давай. Успели. Малко. Цялата е в мазоли в ръцете си. Малко само трябва да пивнеш гредата, давай. Гредата? Да. Така, само да я докоснеш. Давай, с пръсти 10-15 см от край. Слизи! Давай, слизи. Ана нещо нечовешко направи сега. Но няма да го коментирам сега. Сега е времето на Спас. Давай, Спасе. Дай, моето момче. Дай, бутай с краката. С краката също. Браво на Спас. Браво, Спасе! Браво. Край. Ти знаеш какво направи тук? Ти мина като цирк дю Солей ли е, как е там, не знам, на баланс на тънко въже с огромен корем, клатайки се е така навсякъде и аз съм на около 600 пулс отдолу. Ти видя ли я? Феноменално беше това, което го направи. После тук успя да се набереш на толкова голям корем и да преминеш и той е огромен наклон нагоре към гредата. Ана, времето ви е 8:20. Това в момента дали е достатъчно и е много добро, ще разберем от другите двойки. Но това, което направихте като изпълнение, е само за аплодисменти. Вие ги заслужавате и двамата. Спасе безкомпромисен беше на въжето. Имах огромни опасения. Все пак си младо момче. Ти го мина като истински кросфитър. Пожелавам ви успех. Ще се видим след малко с другите. Можеше по-добре. Този път мога да кажа, че можеше много по-добре, но куката първо много измаря, ако не оцелиш от първия път. И след това умаряш ръцете, и след това става много по-трудно да минеш въжето. Особено като имаш мазоли. Абе, тегава игра беше.